го снимах преди, може би, месец вечерно. Обаче вечерно си едно, вижда се едно, а това си е друго. Колко критикуваха, колко правиха и какво направи ГЕРБ и госпожа Фандъкова. Най-големите ремонти, които не са пипали от 40 години. Дудуков, графа, вече 4-та година почва графа, няма едно павенце е мръднало. Всеки ден, като иска да му провергава някой, да отиде да го снима и да каже, ето тук има едно паве. Аз тук видях мъники павенца и плочка, викам, леле, тия държат по една година. Колега, че те прекъсвам, ето и на Бонев, кривите релси на Бонев, като казах. Аз призовавам Фандъкова или ако някой да го разпространите, да бъде Бонев съден. Той не може да слага факти. Той не може да слага криви релси и да казва, ето какви криви релси са направени на петицата. И той както ги направил компютърно, така като се едно ток ги ударил, той не може трамвай да минава. Сега ще отидем там на кръстовището, където бяха преди половин година планини от насипи и пръс и и абсолютно викам си, как ще стане. Толкова хубаво стана и как се затвори цялото пространство. Значи от тук и цялостният ремонт ще бъде до Княжево. Сега вчера четах, че на Княжево ще бъде направено, там вече е направено самата спирка. Ето и хубавите трамваи. Благодарение на Фандъкова, вече 90% сменени. Тролейбусите са сменени на 100%. Тролейите също на 100%. И сега вчера четах, че вече електробуси, даже като вид на тролейно електро, че има. Ето сега среща другия път трамвай, седмицата. Шестицата. Всичко това, ако примерно дойдете преди 5-6 години, тук ще видите точно една колака, всичко разбито, тук да се щупиш краката между релсите, старите трамваи, брат ми, старите трамваи дрънкащи, като почиваха за топанки да дрънкат. И всичко е направено по европейски начин. Сега колега, преди стълбовете. Значи като се прави ГЕРБ нещо, прави всичко. Ето стълбовете, режиците нови, всичко сменено. И вече Фандъкова и ГЕРБ да направи ако беше станала много, знаете ли си, щяхме ли да видим най-големия бюджет 2 милиарда и половина на ГЕРБ? Щяхме ли да видим ремонт до Княжево? А отдолу под трамвайната линия е метрото. И коя държава, ми кажете, има метро, вече за София вече даже почти само една линия нещо остава и няма мъртва мрежа. Те е тотално направено. Коя държава в света има метро два аерограната? Нарочно не правят, за да може да давате пари за таксита. Ето го площада, Мединовски памет. Колко хубави пилони, чисто нови. Долу плочките. Няма грам фуга. Хайде, сме си София, елате да ридите, да изправите една плочка, бе, мамо, не е тук сега спирки, всичко. И сега да ви кажа разликата. Когато на времето по-точно, правеше се дали, хубавичка и така. Но тогава, аз си спомням, при нас асфалтират улицата, след това месец се разкопават за тръби. Гледайте сега как всичко е сменено. Стълбове, спирки, отдолу тук беше трапове, беше всичко сменено, тръбите са отдолу, плюс как всичко се затвори пространството. Нови трамваи, нови тролеи, нови рейсове, всичко ново. От тази страна, от другата страна е огледално. Пак голям тротуар, пак хубаво разделение на трамваите и също велолея. Вчера слушам Терзиев, казва, ще направим велоалей. Какво ще направим? Това вече е направено. Даже аз не знам, това вече за София какво има чак толкова грандиозно нещо да се прави, при положение, че всичко е изградено. И най-интересното което е, че като се прави, се прави. Ето сега, тук вече край. Тук няма какво нещо да се направи. И даже по европейски тип, тук има озеленяване между линиите. И тогава пълнаха, зелена площ на линиите. Там какво няма да се поддържа. Еми се поддържа по линия на квартирата има поливна. Има не. И като се полива, както преди, така до паденката. Колко е прав. Каза, преди да дойда 2005 година, нямаше един фонтан. Нямаше една велолея, нямаше един работещ фонтан, нямаше една кладинка. Сега да не изреждам докторско гради.
НДК, цялостен ремонт на НДК-то, цялостен ремонт на плочките отвъд и вътре в НДК-то ремонт. Ами това са пари, бе, драги. Преди да дойде в Адълкова, бежате на София. И колко са криви релсите на Бонев, гледай сега. Ти кривите релси, бе. Гледай, перфектно. Това ти е удоволствие. Аз скоро бях в Италия. Тук скоро бях в Италия и има точно такова озеленяване. И аз сега много ми смешно, че едно мисля, че съм в Италия. Гледай, перфектно. Сега един може кой да дойде да каже това на това лошо. И няма да забравя, като троловете пишат. Какво направи в Адълкова за 10 години? Нищо. Големи букви. Това нищо ли? И как да е нищо? Гледайте, красота. От всякъде нови тролеи, нови трамваи, нови рейсове, всичко перфектно. Няма много. Шумно, много отзад. Ето сега, когато се полива, ето направено е долу, виждате, има ключа за поливане, автоматично и се поддържаше зелено до декември. Аз се спомням на времето, като дойде есента, тревата суха и всичко изгоряло. И пак само да повторя, значи, направени бяха най-големите ремонти на София. Дондуков, Графа, тук Тяжево, където ви стигам ума. Градини. Ето вчера и онзи ден са открити 2 нови детски градини. А представете ли каква глупост казва кандидатът за кмет на ПП Терезиев? Казва, ще намалиме казината и за да правим детски градини. Това само като го чуете, трябва да не посягате да гласувате за тези шарлатани. И както казва днеска в Фейсбук Делян Добрев, ставам сутринта, вика, отварям очи и гледам по БНТ Терзиев, по БНР Бонев. Вика, страхотна пропаганда. И помните ли, че същата пропаганда беше и за папурите и шарлатаните? Видяхте ли какво докараха? И само да завърши, както казва Бойко, ако искате България, както стана за 3 години, разруха и ненаправено една къщичка за птички, ако искате това да стане и с градовете и с местната власт, гласувайте за тея. Единствено ГЕРБ и кметовете на ГЕРБ могат да свършат това, което трябва работа за хората. Ето и стигнахме до руски паметник. Самия около руски паметник е направено перфектно. Ето тук е и тази градинка. Тук преди 5-6 години само някой да им покаже снимки или да му каже какво е било. Беше една разруха, едни никакви пейки, каманаци и пръст. А пък пред самия руски паметник не говори. Ето как се стана всичко, за да отвори цялото пространство. И къде вече не е пипнато. Всички градинки, всички фонтани, а да не говорим за Борисовата градина, там също стана перфектно. Ето, става пак тролейчето. Къде са руските тролеи? Където сте раздрънкани и да това. Ето как се въртиш, само нови тролеи, нови рейсове, нови трамваи. Добре. Как се прави това? С какъв бюджет? 10 години всичко. Айде 10 години да ми дойде Терезиев да им почне да направи. Аз ще ви кажа. И знаете ли какво е казал оня ден по телевизията? Питат го, след 10 години как се виждате, ако станете кмет на София? И той казва, ами виждам се в Канарските острови. Значи той има с цел да украде и да си замине. И последно завършвам, за да ви кажа точната истина. Пускат вчера, говорят и казват. 90-те години се върнаха бащата на Кирил Петков. Украл завод електроника с партньора си, 150 милиона украдени, първо за Австрия бягат, после за Канада. И това са парите на Кирил. На Терзиев, двамата му дядовци, баща му и брат му, държавна сигурност, украпат. Първият милион на Терзиев е оттам, продава е за 200 милиона и първо като успешен за това продава. Що не си кара с фирмата? Както Баневи и Рабаджиеви продават, взимат, приватизират, продават за скрап, уволняват работниците на улицата и не както на Запад да създават работни места и блага, продават скрап, взимат парите и бегат по чужбини. Затова, ако искате това да не се източи, гласувате за кмета, който ще бъде издигнат от ГЕРБ. Зона Б5. Ето е тази градинка, където преди повече времето върви. Майже преди 5 години ли беше? Бойко и Фандъкова откриха. Нататък е с игрища, 4-5 големи игрища, площадки, басейн. Какво ми да басейн?
И се сетих по повод таман да кажа. Представете ли си, ще сложа на края на видеото, вчера видях билборд и много хубаво, че видях как са го оплескали хората с боя, защото ти може ли първо на 26-ти се открива кампанията, а те шарлатани пак нарушават закона и почват вече да слагат билбордове. А на милионера Терзиев не му пречи, защото той 1 милион може да даде за билбордове. На него не му пречи. Е така хората да ги мацат, да видят народната любов. Е сега може да... Тук един приятел ме пита се, а тук какво беше? И аз му казвам, тук беше един вагон с един кран за наливане на вода и се разхождаше само кучета и само вълци да нямаше. Ето дойде тогава Фандъкова, това мисля, че втория мандат на Фандъкова. И както направиха и цяла София градинки, ето го. Това беше абсолютно една пустош с една зелена трева. Даже не беше зелена и изсъхнала. А сега всичко се полива, понеже има само да не вземат да ги пуснат, че те по това време пуснат за поливане. Оня ден като минавах и изведнъж ги пуснах и малко съм ме поляха. Ето, това е страхотно голям парк в зона Б5. И тук си правят деца пикник, кучета тук си ги разхождат. И по-нагоре, значи видите аквапарка. Лятото ходих на плаж. Много интересно, по-младите като го видят и мислят, че е даденост. Ама не е даденост. Тук беше преди години един край на гара. Нещо някаква гара свършваше. Тук с един вагон. И така стоя с години. Сортиха моста и то се седя. Ето тук хората си правят гимнастики. По-надолу има ресторанчета, заведения и тук явно има някакви такива, които си правят на децата рождени дни като пикник. Винаги само може и да има и ще ги снимаме. Винаги има опънати догушки и така. Ако не беше Фандъкова, няма да видим парк, няма да видим градинка. Нищо няма да видим. Какво е било тук? Ето, сега къде ще да играят тия деца, ми кажете? Къде ще да разхождат кучетата? Точно преди 5 години тук беше един вагон с един душ запълнен. Това беше. Не, куче. Най-важното, че тук, аз ги борих, има, освен някаква парка, има 6 игрища. 6 игрища. Едното е с размери на футболни игрища голямо, другото малки въртишки, средни и така. И трябва само да се показва, да се види какво е направено. Защото как да казвам, хората са тук по-млади, които за първи път ще гласуват. Аз не знам, този парк, това ми е дадено. Ама то ти е дадено, ама ако не беше Фандъкова, нямаше да ти е дадено. Представете ли си преди 4 години, ако беше дошла Майя Манолова? Този парк беше направен. Обаче нямаше да видим до петицата догоре до Княжево нещо да е направено. Ето тук сега, стадионите. Тук малко отзад. Те виждат, сега ще ги видите отпред. За тенис игрища. И много ме яд, че когато Бойко тук са ги откривали преди 4-5 години, не съм разбрал да дойда тогава да ги видя на откриването, но няма значение. Така искам сега, както правят това видео, така искам сега, промяната и това България, да отидат и да ми заснимат нещо и да ви го покажат. Все пак са били 3 години. 2 служебни, 3 служебни правителства, плюс едно на шарлатаните. Така да ми покажат едно асфалче от тук до там от 5 метра. Да го заснемат и да ми кажат, ето го направихме това. Ама добре, 10 години, ама 10 години какво не се направи? В София имаше само един лъч, половин лъч на метро и толкова, пак казвам Фандъкова. И даже сега, страхотната Фандъкова, казвам, ето тук, има таман на работа тия. Ето го цяло ляпо тук в жегите. Мога да дойдеш, ето ти го. Ето там сега нещо ще се прави, пак е заградено. И всичко се прави. Сега ще покажем тук игрищата и басейните. Ето това е колко хубаво зало всичко.
Ето цяло лято до миналия месец аквапарка, като идвахме на плаж. Само единственото, че е малко скъп, към 20 лева, което ми струва, че е малко скъп, може да е малко по-ефтино. Не тук, там снимам. Ето ви сега, където ви казах за 6-7 стадиончета, в този парк. Отдясно е аквапарка на плаж лятото. И ето го тук е за тенис в момента. И там е за футбол. И аз като минавах, от тук гледам и мислех, че е само това. А то от другата страна има още 3 стадиона. Да. И това се прави с пари, бе, драги Терзиев. А той си го каза, Терзиев. Аз ще дойда и след 10 години се виждам в Палма де Майорка или някъде. Ето сега ще видите в дъното. Сега само изпършвам. В дъното. Тук е друг път. Не всеки ден минавам играят. Днес специално няма от тази страна. Обаче ето ги в дъното на другото игрище. 6-7 игрища. Това се прави. И днес гледам, където се качили много видеа за районите на София, къде и кое е направено. Наслатиме за Искър, за не знам къде, за Люлин. И да привърша. А пък може да кликнете да видите за районните кметове на Да, България, къде са. Там не са им свърлени и буклуците, и контейнерите, и всичко за къкрало. И не виждам тия хора вече как биха гласували за Да, България. Тук, колега, нямаше минерален извор? Да, има минерална вода. Ето, даже снима и до там. Ето го басейна вътре. Колега, може да приближиш. Ето. Закрит басейн. Горе е откритото. Тераса. Ето. Абсолютно европейска столица за 10 години. Вървите преди 10 години видеа и разгледайте. Пишете в София 2000 и някоя. И да видим за какво става въпрос. Това е изпръскали, че ще бъде точки. И между другото сега Георги Георгиев, шефа на СОС, казва грандиозна програма за сменяне на плочки. Почти беше в София няма някъде на сменяне на плочка, а единствено за против тази кампания за плочките е гласувал Борис Бонев. Така ще направите сметката. Както и за билечето за едносортна посочна линия беше гласувал, после се измета и се прави на идиот. Ето сега да снимам минералната вода и приключваме. Ще пием ли? Не. Баня. Ама това неща много малко. Защото то ще е грехота да не падне ми долната част на градинката. Ето сега задната част на градинката вече. Предната беше отпред, където игрищата. Ето вижте, представите ли са се помислили даже и за шезлонги хората. Аз лятото идваш тук с един приятел, като нямаш пари за басейна, лягаш си и се почиваш. Ето го, шезлонгите, виж го. Има по 3, по 4, по навсякъде. Ето го да върти. Ето. И къде... Кой ще го направи това? Цялата зона Б5 и Б18 ползваш всичко безплатно. Ето. Обаче после не, това е дадено себе. Нямаше да е дадено, ако беше Мая Манолова. А тогава Да, България гласувала за Мая Манолова. Сега предполагат абсолютно всички леви, ако има балотаж, ще гласуват за Терзиев, милионера. Дано да не съм прав. Но важното е да се обидят всички тести, ГЕРБ и само кмет от ГЕРБ. Yeah.